Здравейте, клипманяци, аз съм Руслан Драгонов и днес ще направим едно видео с Мартин Пен, чийто линк ще намерите към канала, ще намерите долу в описанието. Аз тук съм си блякал много интересна риска нова. Да. Здраве, как съм се оправил, е друг въпрос. Сега, нали, да ви се извиня за аудиото, просто той не се чува през почти цялото видео, нали, сложил съм, така че много съм си играл, за да може да се чува поне по някое време, защото наистина той си се слива с... звука от феновете и през мача почти не се чува, затова извинявам се. Нали, нещо му лошо микрофон, може би от моя запис е ни най-малка идея. Просто надяваме се, нали, да ви харесва видеото. Така, приятно гледане. Още коментари ги пишете още от сега, защото след мача ще стане толкова тъжно, че няма изобщо да ви се пише хейт коментари. Да, това ще бъде, оставете палец нагоре, абонирайте се. Приятно гледане. Здравейте. Аз принципно ще взема Ливърпул, защото съм си привържен на Ливърпул, колкото и да са не на нивото на Барселона, който си цъкна в момента. Или там, с кого върши играш ти? Дай да е един, някой друг път може пак да повторим. Окей. Аз и миналия матч така започнах и всичко свърши. Ти си играеш онлайн. Ето. Всичко се повтаря. Дара, хубав гол определено. Чакай бе, аз с Миньолели играя на врата. Боже упази. Чакай малко. Не, Кариас, добре, влизай Кариас. Чао, Миньоле. До полуфиналите си мисля. Защото всички много са се нахъсали. Не лош гол. Да, си ти определено правят уникален сезон. Тук великолепен гол. Седемнайста минута, 3 гола. Благодаря. Тук ми е вкара с Суарес. Бивши играч на Ливърпул тук. Аз правя смена. Стига да е, хвани го поне, виж, 10 играчи те гонят. Стига бе, защитата ми никаква няма. Да, впълно си, когато Суарес беше контузен за 2 седмици. Тук пак ми я вкара. Стига да е защита. Какво се случва тука? То път не си 7 на 1, с 10 на 1, аз ти казвам, всичко се повтаря. Браво бе, Кариас, нещо ново. Не. Дуспа. И сега става 7 на 1, сега ще видиш. Кариас просто пердето. Много яко да имаш врата. Ето, 8 на 1. Ти и Владо, би по рекорд. Ще накараш Владо пак да игра срещу мен и да ме бие с 9 на 1, аз ти казвам. Аз по принцип не съм си във форма.
То ние сега си го правим за фън, вярвам, че си ме бие с по 10, но, нали, но каквото и си говорим, тези мачове са по-така, нека си шоу мачове, както казах и в миналото видео, то аз и да бия с 10-0 и да падна с 10-0, то пак ще си е шоу мач все едно, нали, не на турнира, за да кажете официален. Така че всичко си е за фън, преди някой да каже, то вие правите някакво съревнование тук, не трябва така, нали. Не, за фън го правим общо взето, затова може ви да напишете един такъв позитивен коментар, нали. Браво, примерно, за идеята. Идеята за този мач между нас двамата всъщност е изцяло негова. Аз дори не се бях сетил, че може да играем, въпреки че защо не, нали. Ето играхме, видяхме, че може да ме смачка. Сега ще трябва да мисля интересен тъмнел за смачкването. Може би няколко часа след това ще видите, че... Да. Обещавам бързо, че ще се стегна. Не, наистина, трябва ми малко повече време да поиграя мачо, защото тази седмица, вижда, четвъртък, петък, я не знам даже кой ден сме. Четвъртък ли сме? Събота. Сериозно ли сме събота? Не, петък сме, чакай. Боже. Петък сме, аз за цялата седмица съм играл 4 мача, смисъл. По стримове игра един и... Не, ара не 4, 5 мача, може би 6. Не знам, но не, принципно нямам толкова време да играя и това е напълно обяснимо да съм излязъл от форма. Ще се пробвам събота, да си вдигна формата, защото неделя най-вероятно няма съм в България. След това, нали, това ще бъде, надяваме се видеото да ви е харесало, да. Ако е така, може да дайте и палец нагоре, нали. За хората, за моята си армия, отивате просто в описанието, линк ще бъде добавен сигурно една минута след качването на видеото, тъй че ако сте от първите, които пишете едно в коментарите, не, ще изчакате, ще рефрешнете страницата един-два пъти. Отивате просто на линка, абонирате се, защото разбирате ли, момчето си дава наистина много. От времето за стримове, за видеа, най-вече за стримове, което само стримовете му се получават добре. Аз преди всъщност да се запознаем с него, така съм му гледал и стримовете, което всъщност наистина си прави добри стримове. Затова отивате, гледате стримовете, абонирате се, гледате видеята, каквото искате правите. Това ще бъде, нали? Но е задължително да се абонирате, да. Това ще бъде, общо взето. Да. Надяваме се, нали, да ви е харесал. Пишете си там коментарите, искам следващото мач, Руслан е слаб, браво Марто, така нататък, нали. Това ще бъде. Благодарим ви, че гледахте. Чао, както аз казвам, живи и здрави, до следващия път.